Здравейте, на 11 май започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В днешното издание, в първа част, ни гостуват Младен Станев, концертмайстор на... Диригент на хора. На Държавна опера Стара Загора и Добринка Койнова Бирман, която ни гостува тази сутрин. Тя е мецосопран и солист, предполагам, на концерта, за който ще говорим. Ще говорим за концерта в цикъла Музика без граници, който ще изнесе хора на Държавна опера Стара Загора. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Простете за неволната грешка, но... Много се радваме да сме тук и отново да поканим публиката да присъства на нашето събитие. Този път още по-интересно и по-различно от предишната. А защо казвате по-различно? Защото Музиката без граници този път ще прескочи до Южна Америка, през океана и ще ни представи по много интересен начин един съвременен режетийски композитор, Мартин Палмери, който има така много богато и много живо и много темпераментно творчество в музиката, която е така дълбоко свързана с аржентинското танго, особено. Разбрах, че по света той е популярен и се изпълнява доста, към вас е въпроса, очевидно. Да. България, мисля, че за първи път в Стара Загора се прави нещо. Мисля, да, в Стара Загора. Да, всъщност тази година за първ път това произведение ще види в България бял свят. Първо беше представено в Софийска филхармония. Но вие ще ни разкажете пък за това какъв е така отзвука и популярността му по света. Ами, в тези години, в които работих с студентския хор там в Лайфана университет в Германия, имаше голям интерес и образувахме и сборни хорове, и правят се фестивали Миса Танго, и се канят най-различни хорове, както и имахме в края на това занятие с Мес Танго, покана от Карнеги Хол да участваме и там, след като изпратихме запис. Студентите бяха много впечатлени от тая аржентинска музика. Тя е нещо особено наистина с тези ритми, начупени такива мелодии. И беше голямо преживяване. Има нещо особено. Всъщност в България се харесва тангото като цяло. Да. И този тип ритми също се харесват. Виждам, че набират популярност. То не е само ритми, тя е самата структура, самият пулс на... Този темперамент, който темперамент, също да, звучи огнен, от самата музика. Е изключително изразителен. И в тази миса танго, това миса всъщност е латинската меса, църковна служба, но толкова живо, толкова човешки е построено самото произведение, че на човек му идва да дотанцува. Да, танцува му се, нали, наистина, докато пее, докато го слуша. Да. И това е защото, вероятно, в Аржентина религията е много дълбоко свързана с живота на всеки човек. Но структурно самото произведение, освен че звучи като танго във всичките му възможни измерения, пък то се оказа много разнообразно нещо, нали, като чуем това произведение. Самото произведение е гениално и като цикъл от части, които са свързани помежду си, и като вътрешна структура, която е до някъде изградена и на основата на бароковата музика, на полифонията, а пък всичко това е в едно съвременно преживяване, дори модерно, с похватите на така на по-модерната композиторска техника. Много специфични, много как бих казал, умно, струмно вплетени в тази танцова форма. Как се случи така, че да го поставите на сцена, да се срещнете с него на сцена? Еми, трябваше да тази година за пореден път да направим традиционния ни вече станал пролетен концерт. И колежката Добринка, която дойде от Германия, предложи просто това произведение като един от вариантите. Имахме много предложения, нали, обмислихме ги и се спряхме на това, защото... Избрахте това? Да, много... Тоест не е било единствения вариант за... Не. Да. Струва се това нещо да бъде чуто, да бъде преживяно. Да. Кажете, като казахте, колежката дойде от Германия, кажете няколко думи за вас, понеже за първи път ни гостувате, мисля. Нали така? Аз съм възпитаничка на музикалното училище Христина Морфова в града. И след това учих в Пловдив музикална педагогика.
и в Германия отизах по любов. Запознахме се с мъжа ми тук в България и отидах там. И се занимавах с хорове първоначално. Имах доста подкрепа от моите колеги тук в читалище Родина да се явя на прослушване и да пея в оперен хор. И благодаря им на това място, че така стояха зад мен. И това се случи в 1997 година. Там започнах да се занимавам с хорово пеене и с солово пеене. И няколко години по-късно ми се отдаде възможността и да дирижирам университетския хор на града. И това го правих 13 години. И с тези студенти имахме възможността да работим нови произведения, които не са много популярни, обаче които се обичат много от, хоровите общности. И така се запознах с музиката на Дженкинс, на Рата, на Мартин Палмери и други. Може да и бъде асистент? Тя работи с хора, подготвя. Не просто да е солист. Да. На хора, а да работите като В това тандем. Произведение, да, работим всички много, много компактно и заедно с целия хор, с пианистите. С другата седмица вече ще финализираме и с кратки, мънички оркестров съпровод. Той е от един струнен квартет, пиано и типичния аржентински инструмент, бандонеон. Нещо подобно на акордеона, който е познат у нас. Но този инструмент точно ще предаде още така много близък характер до това, което се случва в Аржентина, като преживяване. Какво всъщност очаквате от старозагорската публика? Интерес или? Очакваме да дойде и да го преживее това, това музикално събитие. Какво предлагате тогава, така да задам по-просто въпроса? И точно, всъщност, да, той е интересен начин, по който вие сте били свидетел как реагира немската публика, да кажем, на това произведение. Да. И сега ще бъде интересно сравнението, как ще бъде прието в Стара Загора. Да, разбира се. Но и Верди не е бил посрещан винаги с аплодисменти в Италия. Тъй, че... не, това ако бъде чуто, със сигурност хората ще го заобичат. Това е много, много близко е до душевността на човека, независимо дали обича латиноритмите или други неща. Тя е жива музика, истинска е, много искрена. Да. Понеже стана дума за Германия и за това, че се правят фестивали, тези в Европа са ежегодни и автора присъства на тях. Той също е един такъв много спокоен, много умерен човек. Той е роден 67 година, мисля, че беше. Да. Говорих няколко пъти с тук и даже се оговаряхме да дойде самия той да свири или да дирижира произведението, тъй като това го прави много, много често по целия свят. Половин година живее в Европа. Вие имате контакт с него? Да. За мъничко стана така, че не може да дойде, иначе щяхме да направим още по-интересно преживяване. Ако не пречи следващи години да присъства. Да, с удоволствие. Той има ще бъде, да ни покаже. Ще е интересно хората да се видят с композитора. Да. Особено като факта, че тази година Мисо Танго фестивала ще бъде в Берлин. Миналата година е бил в Виена. Да. Така имахме някаква надежда да го навием, да направим и тук един. Нали ние да бъдем центъра на Балканите. Да. А защо не? Да. Не е късно. Не е късно. И въобще интересно е да ни разкажете всъщност този живот на хоровете, как живеете там, как се развива в Европа. Знаем, че е много важно. Да, хоровите дружества са на второ място след спортните дружества в Германия. Има много голям брой членове на тези дружества. И просто е много жалко, че последните 3-4 години заради кризата, здравната криза, намаляха съставите до болка. Това може ли да бъде компенсирано? Мисля, надявам се с нови произведения и с заедно да направим опит и да го възстановим това, което нанесеха тези вреди. Да. Но наистина една от разликите е изключително важното и голямото така
присъствие на хоровото пеене в тези държави? Да, това е част от... Или в северните държави е по-разпространено? Ами, не бих казал, че само в северните. И в центъра, и в юг също. Подобни дружества има в Италия, в Испания. Но там хората живеят от стотици години с традицията, че те трябва да пеят. Че трябва да... Това е част от живота им. В училищата и в университетите. Това е част от усещането за колективност и за работа в екип и за придобиване на познание от характер, такъв характер, какъвто друго място вероятно не биха го получили. Да. И въобще е ролята на музиката в образованието също. Да. И на изкуствата в образованието като цяло. Защото ние там малко ги... Дори имах в любителския хор, в Казанлък хор Петко Стайнов, имахме едно момиче преди няколко години, което беше прието да учи в Оксфорд. И дойде в ваканцията и помоли да изработим нещо, което да изпее, за да я приемат в хора, защото по този начин щяло да получи допълнителни кредити, да се облегчи... Стимулира се участието и въобще занимаванието с изкуството се стимулира. Да не греша, но мисля, че в България няма университетски хорове. О, има. Има в София, има един голям общ университетски хор. В него пеят студенти от много висши училища. Извън академията става? Да. Има такъв, така ли? Има, да. Ангел Манолов, студентски хор се казва. Пловдив също. В Пловдив има... Той е много известен, на Весела Гелева хор Галдемост. Но това са хорове с студенти, които не са в академиите? Не. Или има и всъщност, основно са в академиите вече. Тези, които са към музикалните академии, както и хора на музикалната академия в София. Това имах предвид, че извън тези общества... И в Шуменския университет примерно е такъв хор от... всички студенти на Шуменския университет. Там музиката е много малко засегната, но са привлекли останалите студенти. Говорим за това, защото ми стана интересно това как... Ако ние бяхме един град в Централна Европа или дори в Западна, в Стара Загора със сигурност ще да има студентски хора. Има толкова защото много има студенти. Университет също така, с 10 000 души. Да, и той ще да бъде заинтересован да тези студенти да получат още някаква допълнителна култура, усещане, да видят нещо, това преживяват, да преживеят от срещната страна на едно събитие, да са тези, които изнасят събитие на сцената. Нали? Не всеки може да се осмели да излезе пред 1000 души, които го гледат и го слушат какво прави. Точно, но в хора това е много възможно. Може би това е важното да кажем всъщност, защо е важно? Какво дава пеенето в хор? Също. Социалният аспект, нали? Принадлежността и изживяването в групата. То е много синкретично въплетено всичкото. И социалното преживяване, и музикалното, и емоционалното. Чисто физическо има, и желанието да изява. Да. И е толкова... Вероятно не може да се обясни. Затова тези, които са пяли в хора, така имам предвид любителски, трудно биха се откъснали от това нещо. Да го веднъж приемат, вече част, заразени с тази, Това е също по време на хоровото пеене се образуват такива хормони. Това за здравословните труда. Чисто физически. Да не говорим за най-елементарни неща, като навиците за дишане и за правилно дишане. Да. По-дълбокото дишане. Чисто терапевтично казва, че дори много лекува пеенето. А слушането? Надяваме се. Да, слушането също, но пеенето е за предпочитане. Когато активно се прави музика, е по-здравословно. А колегите ви в хора как приемат предстоящия концерт? Вече влязоха много навътре в материята и така виждам как усрещите реагират, как живеят и пулсират с това, което е изискване на самата музика. В началото бяха леко изненадани. Нормално е всяко ново нещо и непонятно така да им се види леко пренебрежително, хора, които правят Фауст и такива сериозни неща и заднъж да ги занимаваме с танго, то от заглавието изглежда. Но когато вникне човек в дълбоката същност на едно такова циклично музикално произведение и види, че вътре има гениални моменти, не може да не го заобича и да го направи така, без да е част от него.
Вече са влюбени, предполагам, в произведението на, на автора. Мисля, че другата седмица, когато започнат репетициите с оркестъра, ще открият нещо повече. А вашето предизвикателство като солист? Да, за мен е премиера сега да го пее това соло, обаче мисля, че ще мога да се справя. Вие имате... Нямате съмнение. Не, да, няма съмнение, разбира се. Добре, да поканим накрая на разговора хората, кога и къде. Да. Заповядайте в петък в операта от 19 часа. Петък е 19 май. На следващия петък, да. На следващия петък, 19 май, 19 часа. Може да, да се запознаете с нещо ново, защото за първи път ще бъде изпълнено в Стара Загора това произведение. За България не знаем. Изпълнявано е вече, но тази година ще бъде изпълнявано. Така някак си ние направихме първата заявка, но ни изпревариха в София. Да. Сега вече и в други градове така почнаха да обръщат интерес, да се обаждат, нали? Да ни питат как точно да се здобият с ноти, нотен материал, тъй като всичко съдържа права, нали? В България не сме много наясно с тези неща. Това е един от, как да кажа, трудните моменти при... Да. Всъщност не е трудно, това са нормални неща. Да, но нямаме, нямаме механизма, по който да минава лесно това. Да. Винаги изглежда като някаква пречка и, и проблем. Изглежда, да. но не. Да. Добре, а на финала наистина, понеже концерта ще на 19-ти, казахте, минава после това произведение? Ами, надяваме се, че ще видя. За един път го изсвирвате и някакси по-дълъг живот предвижда ли се? Да. Да, аз лично предвиждам. Виждам няколко събития, в които е много подходящо да, да бъде включено и вероятно ще бъде. Тук на, на местно ниво или на национално? И на местно ниво, и на национално. Добре, ще бъде интересно. Да... Струва се, да. И мисля, че веднага след като види бял свят, ще бъде одобрено. Пожелавам ви успех. Благодаря. Благодарим. И удоволствие от, от концерта. А на вас още веднъж да напомним, че е на 19 от 19 часа в сградата на Държавна опера Стара Загора в цикъл Музика без граници, концерт на хора на Държавна опера. Рекламите сега.